Беше с мен, но вече не. Това ли искаш да ти е последният начин с мен? Няма да стане това. Ти за последен път ми обещаваш едно и също за последен път. Огънят се запали, чашата прела. Това е песента за раздялата. И ако някой си е помислил, че това ще има още, не е познал, не е познал. Това и трябва ли? Аз ще съм в твоят ад навсякъде. Ти не заслужаваш нищо. Дори моето сърце за 3 секунди и това не заслужаваш. А пък единственото, което заслужаваш е да гориш в ярък пламък. Край.